Природата. Вдъхновение за изкуствата. Една метаморфоза, която и днес не бихме разгадали напълно. От векове хората сме привлечени от нейната красота и съвършенство. Разнообразието е необятно. Човек, растения, животни. Аз съм човек, духовно пленен от творенията й. Обожавам дърветата, структурата и кореновата им система. Избрах в този проект да преплета човека и корена заедно. Природата е навсякъде около нас, но понякога не обръщаме особено внимание на това. В този проект се опитах да включа природния елемент корен чрез текстила. Различните видове допълват идеята за корен, но този на дърветата се откроява с масивност и стабилност. Пластиката на корените е това, което се опитах да пресъздам. Тя е основният елемент в облеклата и аксесуарите, върху който се акцентира. За постигане на този ефект се насочих към такането на ажурна техника на вертикален стан. Съчетавам два вида, различни по структура и тоналност материала. Видлон и изкуствена вълна, като търся различни отдебелявания на основния вътък. Видлонът се увива около пълнеж и по този начин се постига формата на корена. Няколко такива форми се преплитат чрез прикачване за постигане на пластика, визуално наподобяваща основното вдъхновение корен. Облеклата, които предлагам, са удобни, практични и стилни. Някои от тях са носими в ежедневието, но има и такива, които могат да се използват и за по-официални поводи. Стилът е елегантен и всяка жена на всяка възраст, която иска да е елегантно женствена и да покаже различната си индивидуалност, може да открие нещо за себе си. Тъканите са леки вълнени смеси, а цветовете са тоновете на земята и дърветата. Акцентира се на таканите декоративни елементи върху моделите, носещи в себе си усещане за природа и по-точно за корени. Всяка една дреха е удоволствие, но когато тя носи в себе си духа на природен елемент, тя вече е различна и уникална. Това се опитах да постигна и аз. Уникалност, вдъхновена от частица природа, защото тя е вдъхновение за изкуствата. Една метаморфоза, която и днес не бихме разгадали напълно.